Отбивам, да. Добър ден, господин полицай. Добър ден. Какъв проблема? Минах се бързо. С какво ме засекохте? Лазар? Дай да го видя, дай нещо, лист нещо. Ето с него го засек. Как го засече? Как? Искам нещо да ми покажете. Как мина той? А как трябваше да мине? Господин полицай, изумен съм, че даже имате и такива системи. Това е лазер. Лазар, да. А нещо няма ли нещо да прифаща по... Да, със слънчевите лъчи на очилата той заема пистите коли. Ето, вижте какъв е трафикът днес. Да. Има много трафик, да. Да, така е. И лизващо и трафик. Вие, господин полицай, как се казвате, за да мога да се оплача в 5-то районно? Гаврил Маниров. Лазарчо, иди си вкъщи, момчето ви. Не бе, остави го момчето, нека си засича там, нека. Така, какво... Ще имате ли още въпроси, господи? Значи нещо фактура ще ми дойде ли нещо за... Трябва ли да се плаща заради? Акт. Върху каква цена? 73 стотинки. Това ли е заплатата на Лазар за един ден? Да.